На всяка една овца съм го дал в устата, тя ми вика: мазна, мазна, аз си викам: много си прясна. А, толкова си зле, гледай как ги нареждам. В махалата ме знаят като стъмбето от морето, гледай как ги пляскам под детето. Ха, баса къса, а ти от батка стана пълна патка, патка. Запомни, тя ми вика: мазна, аз си викам.